Новият изкуствен интелект, ChatGPT-4, излезе и просто няма да повярвате на какво е способен. Здравейте, вие сте с нов епизод на новините, които пропускат да ни кажат. Останете до края, за да разберете какви са тези странни светлини в небето и дали Илон Мъск признава някои истини за Twitter. ChatGPT-4 започва да манипулира хора. Въпреки че за новия изкуствен интелект ChatGPT-4 на OpenAI се заплаща абонамент от $20 месечно, потокът от желаещи да го използват расте лавинообразно. И за това си има причина. Новият изкуствен интелект превъзхожда предходната версия в пъти и вече може да работи не само с текст, но и с изображения. Той дори започва да се шегува с потребителите. Четвъртата версия на ChatGPT може да разпознава продукти от снимка и да ви даде рецепта само с тях, както е на това изображение тук. За под 60 секунди е написал кода на компютърна игра, но най-уникалното е, че от бележка с ръкописни насоки ChatGPT-4 е направил цял уебсайт. Това вече е наистина откачено. Той е преминал всички изпити за прием за Харвард и дори може да замести адвокат в съдебно дело. Но си има и тъмна страна. Знаете за тези досадни рекепча тестове, които сайтовете използват, за да премахнат ботовете, нали? Разработчиците на ChatGPT-4 признават, че той е успял да манипулира човек, който да реши кепчата вместо него. Роботът директно лъже човешки потребител и го кара да премине кепчата със следните думи, и тук ще цитирам. Не съм робот. Имам проблеми с зрението и не мога да виждам снимки. Затова се нуждая от помощ с кепчата. Изкуствен интелект да излъже човек дори за нещо толкова дребно е вече плашещо. Не знам вие какво мислите по темата. Градушка и наводнения в пустинята. Разказвал съм ви за засяването на облаци в Обединените арабски емирства. Същото правят и в Саудитска Арабия, за да си набавят дъжд. Те обаче очевидно все още не са овладели технологията както трябва, защото в този регион прекалено често започнаха да падат градушки с размерите на топки за голф, както и дъждове, които предизвикват наводнения. Засегнат е даже и съседен Ирак, където след водно бедствие през пустинята потече ледена река. На по-високите места в пустинята дори се образуваха водопади. И, за съжаление, има загинали хора. В Саудитска Арабия под вода останаха цели райони, а бързото й движение влачи автомобили и дори тирове. В Оман пък мащабна градушка също нанесе щети и шокира местните, които не бяха виждали такова нещо до момента. Пустинните държави започват все по-често да стават свидетели на такива аномалии. Слава богу, България не е пустинна и има някои наистина уникално красиви кътчета, за които, между другото, може да научите от новата ми книга 50 невероятни места в България. Може да си я поръчате от линкчето долу в описанието. Благодаря ви! Вулкан засипа цели села. Друга стихия, но този път огнена, засегна жителите на Индонезия и по-точно на остров Ява. На него се намира един от най-активните вулкани в света – Мерапи. При последното си изригване той избълва огромен облак от пепел, който достигна височина от 3 км и погреба 8 села под дебел слой сива пепел. Като по чудо няма жертви и пострадали, което е много добра новина, защото при предходното си изригване през 2010 година Мерапи уби 300 човека и наложи евакуацията на други 280 хиляди. Въпреки опасността, районът е гъсто населен. В него живеят около 1 милион човека, а в близост е и културната столица на Индонезия – Джокякарта, както и историческите храмове Боробудур и Прамбанан. Местните смятат вулкана за свещено място, въпреки че ги убива, и в миналото са правили жертвоприношения на хора, може би за да го усмирят. Повечето теории на конспирацията за Twitter са истина. Илон Мъск хвърли една информационна бомба преди 2-3 седмици, като заяви, че почти всички теории на конспирацията за Twitter са си пълна истина.
След като купи социалната мрежа, той предостави достъп до вътрешна комуникация в компанията на група журналисти. Разследването разкрило, че са се цензурирали твитове на определени хора, както и че оказва натиск за сваляне на съдържание, което не отговаря на интересите на определени политически кръгове. Казано накратко, в Twitter се налага сериозна политическа цензура. Официално е потвърдено. Най-тревожни, според Мъск, са разкритията за участието на ФБР в налагането на цензурата. Бюрото е имало специална група от 80 души, които е трябвало да маркират съдържание за премахване. Под прицела им е попадала дори сатира и карикатури. Мъск признава, че е имало черни и бели списъци, като алгоритъмът се настройвал спрямо това на колко човека ще бъдат показани постовете им. Същото много вероятно се прави и във Фейсбук. Лицето на войната. Всеки ден гледаме репортажи по новините за войната в Украйна, но рядко ни показват истинското й лице. Пригответе се, защото сега аз ще ви го покажа. Вижте сами в кратко видео с снимки преди и след войната на определени райони в Украйна. А това тук е Мариупол след боевете. Бежанският поток, както виждате, е породен не само от опасността за живота на хората, но и от огромните разрушения на градовете. Те просто няма къде да живеят вече. Преди войната той е имал население от над половин милион човека и доста развита икономика. В момента обаче, както виждате, положението е плачевно. Наблюдавате апокалиптичната картина в район близост до Донецк. Това е сринато с земята цяло градче. Танкове кръстосват улиците между руините и наистина трябва да признаем, че картината е страховита. Руското правителство, между другото, заяви, че ще възстанови целия Мариупол за около 3 години и ще допусне обратно в него всички жители, независимо дали те се чувстват руснаци или украинци. Времето обаче ще покаже дали ще удържат на думата си. Ако подобно съдържание, скъпи приятели, ви е интересно, то абонирайте се за канала. И не забравяйте да чукнете камбанката, за да получавате известия, когато кача нещо ново. Японски изкуствен интелект чете мисли. Преди малко ви разказах за GPT-4, но сега се пригответе за още по-голям шок. Учени от Япония са научили техният изкуствен интелект направо да чете мисли. На доброволци са показани снимки на птици, животни, хора и букви, а компютър е сканирал мозъчните им вълни през това време. После изкуственият интелект декодирал мислите им и показал изображения, които страшно много приличали на това, което хората са видели. В момента виждате реално видяните изображения вляво, а до тях роботът визуализирал мислите им. Повтарям, мислите им. Все още не може да се говори за пълно разчитане на мисли, но лошото е, че рано или късно ще се стигне и до това. В Китай пък решили да използват изкуствен интелект за военни нужди и се оказало, че той се справя по-добре от хората. Там подбрали един от най-добрите си пилоти и го изправили срещу изкуствен интелект в симулатор на въздушен бой. Първоначално човекът водел в битката, но изкуственият интелект се учил от своя опонент и ставал все по-добър в съчетание с нечовешката си скорост и прецизност. В крайна сметка въздушният топ ас бил победен от изкуственият интелект. Маски за крави и дупки в стомаха им. Опазването на околната среда несъмнено е важно, но пък понякога се стига до крайности и до жестокост към животните. Сигурно сте наясно, че за най-големите производители в кавички на парникови газове от животинското царство са набедени кравите. Учените ги тормозят с всякакви нововъведения, като например маска, която улавя с извинение уригните им. Според абсурдната идея, между другото подкрепена дори от крал Чарлз III, на муцуната на животното се закрепва маска, която да улавя излизащия от стомаха метан и да го отвежда до катализатор, който го преработва във водна пара и въглероден диоксид. Но дори и това не е нищо в сравнение с друга интервенция. Чрез операция се прави дупка в стомаха на кравата и се слага пръстен с капак. Целта е да се изследва съдържанието на стомаха и работата на бактериите, произвеждащи метан,
и да се намери начин животните да произвеждат по-малко от него. Честно, това е ново ниво дори и за хората. Това ли е истинското перпетуум мобиле? Вечен двигател, или на латински перпетуум мобиле, е машина, чиято входяща енергия е равна на изходящата. Тоест, веднъж задвижен, той не спира да работи, а не като тази измама тук. Съществуването му се смята за невъзможно от науката, защото противоречи на законите на термодинамиката. Парижката академия на науките, например, още през 1775 година решава да не разглежда проекти за вечни двигатели. Въпреки това, до днес не липсват ентусиасти, които искат да докажат, че съществуването на перпетуум мобиле е възможно. Както виждате, с помощта на подръчни средства, човек създава устройство, основано на магнетизма, което изглежда може да работи постоянно, че дори и да произвежда електроенергия, достатъчна за работата на електрическа крушка. Чел съм някои странни случаи на хора, които си захранват целите домове, благодарение на тази технология, но дали са истина или не, оставям на вас да прецените. Китай ще строи 450 атомни реактора. Наскоро, ако си спомняте, се състоя срещата между Путин и Си Цзинпин и стана ясно сътрудничеството между двете държави. След като много американски компании решават да изтеглят производството си от Китай, правителството на азиатската държава иска да запази конкурентоспособност и са решили да го направят, като предложат изключително ниски цени на енергията. Знаете, че в останалата част от света цената на тока за бизнеса е направо умопомрачителна. Но как китайците ще достигнат тези ниски цени на киловатт час? Ами ще си построят 450 атомни централи на стойност близо половин трилион долара. Не една или две. 450 броя хора. Като това нещо искат да го направят в рамките на 15 години. Това са повече реактори, отколкото целият свят е построил за последните 35 години. Експерти изчисляват, че дори да електрифицират всичките си предприятия, те ще предлагат цени от 2-3 стотинки за киловатт час. Параванът зад решението им, разбира се, е зелена енергия. Защото, както знаем, атомната енергетика, освен радиоактивния отпадък, си е доста чист. Но и да, крие си някои рискове. След инцидента в Фукушима, Европа реши да затвори този тип централи, ама май сега нещо обръщат палачинката. Приятели, вече няма промокодове за OzonBG, но все още може да подкрепите канала, като пазарувате с моя affiliate линк. Оставям го долу в описанието и може да го цъкате всеки път преди покупка. Нищо друго не се изисква от вас, но пък така помагате на канала, за което ви благодаря. Грета Тунберг се замеси в нов скандал. Грета Тунберг се замеси в изцяло нов скандал. И то не този, където уж беше инсценирала ареста си през януари. Спомняте си, тогава я прибраха за протест срещу въгледобивна мина в Германия. Сега обаче отново попада в светлините на прожекторите. Причината този път е, че е изтрила свой пост в Twitter от 2018 година. Според когото, ако веднага не се откажем от изкопаемите горива, човечеството ще изчезне до 2023 година. Очевидно не сме изчезнали. И може би затова Грета е решила да заличи така поста си без никой да забележи. Защитниците изскочиха да обясняват, че статията била некоректно написана и не цитирала правилно специалиста, който не бил казал, че човечеството ще изчезне, а че само ледените шапки на планетата ще се стопят. Ама и това не е вярно. За щастие, ледените шапки са си все още там и човечеството си е на мястото си. Странни явления в небето. Сега искам да ви пусна два кадъра, които да коментираме, като се твърди, че са автентични. Хайде да гледаме. На първия наблюдаваме светлина, която изглежда доближава до сателит, спира, движи се успоредно с него за кратко и после продължава. Какво според вас е това, че да има такива нерационални движения? И имайте предвид, че там горе скоростите са в 1000 км в час. Хайде обаче сега да видим и второто видео. На него се наблюдава голяма и странна светлина в небето, при това заснета от поне два ъгъла. Минава бавно над облаците, движи се плавно
и сякаш е съставена от две части. Сега се прехвърляме в Вашингтон. Там камера улавя мистериозна пирамида, която просто си стои без особено движение или пък може би леко се върти около оста си. Има заснет и втори ъгъл на същото събитие. След това минаваме на кадър над Москва, където същият обект стои обаче над Кремъл. Съвпадение ли е това? Според анализатори, мистериозната пирамида е над 1 километър голяма. Какво ще кажете по темата? Пентагонът отново заговори за извънземни. Официални лица от Пентагона отново събраха очите на света, след като пуснаха доклад, че в Слънчевата система може да има, и тук цитирам, кораб майка. Конгресът е натоварил НАСА с задачата да открие всички обекти в Слънчевата система, които са по-големи от 140 метра. Спомняте си за този съмнителен обект, който прелетя покрай Земята преди няколко години, нали? Нарекоха го Оумуамуа, в превод от хавайски разузнавач. Той е с необичайна продълговата форма, наподобяваща пура, с плоски повърхности, няма опашка, както на комета, и накара учените да смятат, че е с изкуствен произход. Според тях сондите, пускани от Оумуамуа или пък някакъв друг обект, падали на Земята, без изобщо ние да забележим. Телескопите няма как да ги видят, защото са твърде малки, за да доловят отразяваната от тях светлина. Дали наистина сме на прага на някакво признание в тази насока? Оставям на вас да прецените. Ако това видео ви е харесало, оставете по един палец нагоре в подкрепа и не забравяйте, че може да ударите едно дигитално рамо чрез бутона Thanks, който се намира тук някъде долу. Абонирайте се супер лесно за канала от кръгчето с моята снимка там горе и не забравяйте да праснете една камбанка, за да получавате известия, когато кача нещо ново. В случай пък, че имате още свободно време и ви се гледа друго интересно видео, цъкнете на ето това правоъгълниче тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао и до нови срещи!